Здравейте! Може би е странно, че едно видео, което трябва да се занимава с vibe coding и софтуер като цяло, започва с политическа новина. Реших да използвам повода, че правителство подаде оставка и цялата дискусия около политическата атмосфера в България и дискусиите по студията, как българите не знаем какво искаме, не е ясно, няма обществен консенсус и така нататък, да ги използвам като основа за една идея. Започваме това видео с факта, че правителство подаде оставка и се разглежда постоянно този въпрос сега на къде. Има един така интересен солопреньор. Това са хора, които правят бизнеси самостоятелно, без екип, който се казва Levels.io. Този човек е един от пионерите в Built in Public движението, при което предприемачи създават фирмите си, създават бизнесите си публично, постват за това какво правят, как го правят и така нататък. Но не това е фокуса, който искам да поставя в неговата работа, а тази организация, която те стартираха с подобни на него предприемачи, която е за европейски акселерационизъм или ускоряване. Те направиха платформа, в която събират идеи за това каква Европа искаме. Направиха и сайт, който е euacc.com и в него може да намерите борд. Ето тук, в който всеки може да публикува неговите идеи за развитието на Европа, а всички останали, всички хора могат да гласуват за тези идеи с едно такова просто upvote се нарича. Могат да сортират идеите по трендинг, по най-гласувани и така нататък. Като съответно може и да се поставят с определен статус, какво тази организация защитава и така нататък. Ние ще вземем тази първата част. Системата, която се използва е Feature-Based. Feature-Based е система за събиране на потребителски фидбек, обратна връзка, като ние няма да използваме Feature-Based, а ще си направим наша система. Сега, начинът по който може да подходим, понеже използваме това за отправна точка. Копирам адреса, отивам в Claude или всеки един друг чатбот, аз лично ползвам Claude, пускам адреса и му казвам create a vibe coding prompt for Lovable to replicate this system one to one. Това ни е първата фаза. Отварям едно Miro. Да нека започнем с това какво точно правим. Сега, първото е, отиваме AI chatbot. ChatGPT, Cloud и така нататък. Даваме инструкции да напише промпт за Lovable. В нашия случай ние искаме да отиде на този адрес, да го разгледа, да каже така и така, еди какво си да представлява тази система. Ние ще използваме това описание, за да направим подобно описание, подобен продукт директно в Lovable. Ето може да видите как го написа, начина. Значи, в момента това, което изплю Клод, е твърде гранулярно, т.е. твърде детайлно. Затова ние трябва да му напишем хубаво да му върнем до
по-скоро recreate the prompt at a higher level. Като му го пуснем така, той ще го направи на доста по-грубо, за да може да отиде в Lovable. Ето виждате, сега го пише на доста по-различно ниво, обяснява се 2 думи как точно да работи цялото нещо. Ето, виждате как това нещо може как може да изглежда като промпта. Така че на промпта ни трябва да не е чак толкова детайлно първоначално, защото ние после ще довършим цялата работа. Ето, това ни е буквално промпта. Така. Аз съм се подготвил с един подобен промпт, който направих по-рано и е подобен, за да не редактирам този, винаги трябва редакция. Като например, може да видите тази част тех трябва да се премахне, защото няма нужда от нея за Lovable специално. Но също така да кажем и с 2 думи какво точно е Vibe Coding. Това е концепция, която разглежда създаването на софтуер чрез текстови промптове. Сега, тези текстови промптове могат да бъдат на различни платформи, като тук имаме малко по-аматьорски платформи, да кажем, като например, не толкова аматьорски, колкото за нетехнически хора, като например Lovable, Replit, Bolt, New и така нататък. Има доста такива платформи. Има и такива, които са за по-технически хора, които не са точно платформи. В случая най-популярното е Cursor. Има Windsurf. Това са така наречените, на български казваме, идета или среди за разработка, които са с AI Agent в тях, т.е. ходи по кода на базата на текстови промптове, генерира код или на базата на контекст, и много важно е в цялата тая работа е целият контекст, нали, кода, така че тези са по-технически, това са по-нетехнически или това, което ние ще направим сега. Сега ще използвам промпта, който съм направил. Общо взето е подобен на това, което ми генерира Claude, но съм написал, например, понеже то ми го генерира като спецификация на тази система UACC, и всичко беше с Европейски съюз. Аз го преименувах на България, BG и така нататък, така че не е нещо, кой знае колко променено. Дал съм му примерен контент и така нататък, но общо взето това са функционалностите. Важно е да кажа, че функционалностите не включват този roadmap, който виждате тук. Така че правим следното нещо. Ето го. Нека сега копирам промпта. Ctrl-C. Отиваме на Lovable и го пускаме тук. Има 2 начина за първична разработка, т.е. за обработка на първия промпт с Lovable. Единият начин е директно да сложите промпта и да натиснете тази иконка, която директно ще започне да създава отзад съдържание, да създава самия код, самия продукт. Тук имаме и възможност за чат. При чат мода, когато го натиснем и пуснем по същия начин промпта, ще ни го анализира и ще ни зададе въпроси, уточняващи. Може да го използвате, ако искате да направите нещо, което е малко по-детайлно от самото начало. Но аз в този случай промптът ми е достатъчно детайлен спрямо това какво искам и директно го пускам да създава. Искам още една идея да ви добавя тук. Можете, когато пускате промпта, да добавите
и скриншот на тази система. Тогава Lovable ще направи дизайна същия като този дизайн. В случая аз не го направих. В случая оставих самостоятелно да си създаде дизайн, който какъвто прецени. Така че това очакваме да видим какъв дизайн е решил Lovable да направи. После винаги може да се промени този дизайн, като му дадем един скриншот и му кажем направи дизайна да изглежда по този начин. Междувременно да ви въведа малко в Lovable. Какво е Lovable? Първо намира се на адрес lovable.dev lovable.dev и това е най-бързо порасналия стартъп от 0 до 100 милиона ARR за 8 месеца, което е впечатляващо. Шведски стартъп е и може да се уверите сами на базата на това какви неща прави, защо е толкова успешен това, което прави. Тук имаме няколко карти с фичери, които Lovable предоставя и ще ви кажа две думи като представяне. Има вграден Lovable Cloud, който е целият бекенд на едно приложение. Представете си storage на файлове, юзер управление, authentication, бази данни, абсолютно всичко, което няма нужда да се създава на всеки един нов проект от начало. Може да се публикува проекта директно на lovable.app под домейн или на custom домейн, т.е. такъв домейн .com, .bg, който решите да създадете. Има визуални едити, използваме тази опция, селектираме част от интерфейса, който сега ще видите и казваме направи го така или го редактирай по този начин. Можем също така с един клик да върнем предишна версия на това, на продукта, като тази версия се запазва и така имате възможност, ако нещо се счупи, да върнете назад малко продукта и да видите как точно работи. Има връзка с e-commerce, с Shopify, може да правите темплейти и директно онлайн магазини във връзка с Shopify. Освен това, може да редактирате кода директно, така че имате пълната свобода, можете в някакъв момент да излезете от Lovable, като експортирате кода в GitHub и продължите разработката с напреднали технологии. Ето вижте какво ни създаде Lovable. Точно това, което искахме, даже и подобно е на дизайн на онази система. Сега, в момента ще добавя User Authentication. Готиното е, че когато пишете prompt, имате предложения за това каква да е следващата стъпка. Натискаме Add User Authentication, даже с имейл, с Magic линкове, с които могат да се логнат. И виждате, че вече имаме някакъв продукт. От тук нататък това, което може да направим е да публикуваме първо продукта, за да може да го видим в реална среда. Ще наречем този продукт Ускори България. Не знам само Ускори свободно ли е? Ускори Lovable App е свободно. Така, кой може да има достъп? Всеки Security Scan, това на всяко публикуване ръмва отзад и можете да видите какви точно security дупки има в вашия продукт. Има си отделен таб, който се занимава само с security и това има ли някакви пропуски, възможно ли са хакерски атаки, откъде и така нататък. Така че подобряват се в това отношение, тъй като до момента тия vibe coding приложения не бяха много secure. Lovable Cloud е включен и иска да промени базата данни, за да може да продължи. Разрешаваме му, промени базата данни, така че продължаваме с разработката. Това отново са примерни теми, които съм
дал в промпта. Сега, виждате, че всичко е според промпта. Освен това, виждате, че промпта е на английски език, но системата е на български. Това е защото ето тук му написах copy only in Bulgarian language. Може спокойно да пише всичко на български. Освен това, нещо страхотно, можете да пишете на Lovable изцяло на български език. Тия всичките неща, добави User Authentication и така нататък, всичко това може да бъде на изцяло български език. Сега, това, което направихме до момента, пуснахме от тази идея, отидохме на Claude, дадохме задание да напише Vibe Coding промпта. След това отидохме в Lovable, пуснахме този промпт и имаме вече някакъв продукт, който трябва от тук нататък да започнем да развиваме, като му добавим User Authentication. Има някои неща, които са задължителни, които може да попитате, сега ще ви покажа как, да попитате директно Lovable какво да направите, и имайте предвид, че едно от най-добрите съвети е просто за всичко да питате Lovable, когато се чудите какво от тук нататък, защо нещо не работи или тук дали има някакъв бъг, питате Lovable и той ще ви отговори. Така, все още прави Authentication-а, така че след малко ще се върнем да проверим докъде е стигнал. Ето, няколко минути по-късно сме отново в Lovable, където може да видим какво се случи. Фичерите, които добави с този малък промпт, който самия Lovable предложи, са следните: Magic Link, да се логваш без парола, а директно с имейл, запазване на идеите и гласуванията в Cloud, в базата на Cloud, профили, профилни страници, които показват също така какви други идеи е публикувал същия потребител, един глас на идея може да се зачита, един глас от един потребител, и ето таблиците, които е създал. Ето тук може да видите, добави система за коментари, admin moderation и така нататък. В случая това, което трябва да направим най-добре, е да добавим admin панел и така нататък. Например, add admin moderation е това, което ни трябва admin панел. Add admin moderation features to review, edit and remove inappropriate ideas and comments. И admin dashboard. Хубавото, което трябва да правим винаги, е да избираме чат мод. Пропуснах да кажа, избирайки чат мод, ние даваме възможност на Lovable да направи план за изпълнението на този промпт, който му даваме. Ние да редактираме този план, ако има такава нужда, и да го пуснем така, че той да бъде рафиниран и по-точен спрямо нашите изисквания. Сега, междувременно да ви споделя, ако това ви е докоснало като начин за създаване на приложения, ние правим нещо интересно, което ще се случи през януари месец, а именно AI Hackathon. AI Hackathon, който сме нарекли Build Sprint, и ще даде възможност на екипи в рамките на 48 часа да създадат такива и подобни продукти. Официален партньор на събитието е Lovable, така че ще имате кодове за безплатни Lovable кредити, които може да изразходвате в рамките на този Build Sprint.
Благодарение на нашите спонсори, които виждате на екрана, сме осигурили 3000 евро награден фонд, като ще има и други награди, които не са директни кеш награди, но също имат висока стойност, но 3000 евро е наградния фонд, който директно ще отиде за победители. Структурата е, че ще има 4 основни вертикали, в които може да се състезавате с екип самостоятелно или пък да кандидатствате, да ви свържем с подобни на вас хора, които също си търсят екип. В категориите B2B, Health and Wellness, Fintech, Marketing and Education, като в рамките на тези 48 часа ще получите пълни лекции по това как да се намери правилната идея, какви са техниките за валидиране с AI и как се разработва с Lovable по възможно най-добрия начин. След тази лекционна част ще можете да се свържете с ментори, които ние предоставяме, на които ще може да зададете въпроси, ако имате проблеми, и на следващия ден, след стартирането на спринта, е представянето, което ще бъде пред много компетентно жури, което включва и представители на всички най-изявени VC фондове в България. Още ще се включат, вие виждате част от тях тук. Така че как да кандидатствате? Отивате на buildsprint.ai, тискате Apply Now, води ви към формата за кандидатстване. Кандидатствате, следвате стъпките и сте готови. Тънкият момент е, че има само 50 участници, които ще позволим да се включат, като ние ще ги подберем в екипа на BuildSprint. И ви насърчавам да кандидатствате, защото ще получите първо огромни знания, второ практически директен опит и трето ще имате възможност да спечелите истински кеш награди, ако се справите достатъчно добре. Отново може да кандидатствате самостоятелно със съществуващ екип или като такива, които търсят екип. Има голям интерес, така че ви пожелавам успех в класирането и в самия спринт. И нека продължим с Lovable. Видяхте, направим и план. По принцип е хубаво да се прочете този план, да комуникирате с Lovable, да питате, да кажете тук това не ми харесва, това да може да бъде по-добре и така нататък, но в нашия случай директно ще го имплементираме, защото искаме да го направим бързо. Добре, какво да правим? Докато работи Lovable за новия фичър усилено, нека ние да тестваме дали се справя до момента. Как ще тестваме? Публикуваме цялото това нещо, което сега направи с Authentication. Буквално до момента сме на 2 промпта, значи един основен промпт, втори промпт пуснахме за Authentication и сега пуснахме трети. Така че вижте какво е направил с 3 промпта. Така, апдейтнахме го. Сега да видим какво ще се случи. Отиваме на проекта и не зарежда. Рисковете, разбира се, на живото предаване, както се казва по телевизиите. Това, което аз бих направил, е да променя адреса, защото се е случвало при мен друг път да има проблем с адреса. Ще го напиша ускори-bg Lovable App. Сега да видим. Получи се. Добре. Сега, след този малък глич, отиваме на вход. Избирам си мой имейл. Изпрати имейл. Отивам си в почтата. Добре. Ще избера новото. Влязох. Браво. Искам да го видя идея. Пиша тестова идея. Дали работи? Избираме категория регулации. Публикувай. И вашата идея беше добавена, но може би трябва да рефрешна.
Ето тук може да видите, че имаме проблем, че идеята ми се появява тук в моя профил, но не се появява в борда. Съответно това, което трябва да направя е да дойда тук и да напиша. Даже за да видите, че става и на български език, ще му напиша на български език. Идеята се добавя. Междувременно приключи работа по този промпт. Сега ще го запазим, може и това да е проблема, но ще видим. Идеята се добавя към моя профил, но не е видима в общия борд. Даваме му винаги чат мод и изстрелваме. Чакаме. Ето, вижте, че отговаря, че има една тестова идея. Има една идея, която се казва тестова идея и разбира, че такъв проблем има. Вижте, че му написах на български промпта. Даже и почна да ми отговаря на български. Описва ми какъв е проблема, така че аз мога да го разбера дори. Ето вижте, описа ми какъв е проблема, така че абсолютно всеки може да го разбере. И казва какво ще направи. Ние му одобряваме плана и му казваме да действа. Сега ще изчакаме да видим какво се случва. Искаме и да променя базата данни. Вижда 0 идеи, въпреки че има една в базата и каза, че проблема е в заявката. Нека сега да си преструктурира решението и да видим какво ще измисли. Междувременно може да ви покажа, че ето тук може да виждате този сайт, тази платформа в различни превюта за десктоп, за таблет и за мобайл, като можете да работите с чата, да подобри, да кажем, за мобайл, представянето и така нататък. Може би се питате какви са тия табове тук. Имате вградени Analytics, което е вградени, като представете си Google Analytics, за това колко, какви хора на кои страници влизат. Код, виждате абсолютно целият код на тази система, като има интеграция с GitHub. Имате възможност целият този код да бъде експортнат към GitHub репо, правите си едно репо, експортва се там и през цялото време се синхронизира с това репо, така че можете да използвате друг технически екип, да кажем, може да дадете тази цялата платформа на фирма, да я довърши по-професионално или да използвате по-професионални тулове, като Cursor или Windsurf, ако сте по-напред, пък може да бъдете и по-напред, ако се заинтригувате от цялата тая работа. Следващото нещо е Cloud, това е бекенда на цялата система, като тук си има вградени база данни, юзери, user management, storage и така нататък. Edge функциите са тук. Има и вграден AI, т.е. можете да добавите AI директно към вашите продукти, без да имате нужда от нещо допълнително, като някакви key, всъщност ви трябва key, ще ви иска GPT key, който може от OpenAI, той е OpenAI key за GPT, за да можете да използвате, например, GPT. Но това става лесно и Lovable може да ви обясни как точно да стане, като ето тук се пазят тия API key-ове, така наречени за връзка с различни системи. Имате нов панел, който е дизайн. В него имате възможност да определяте тема, цветове и така нататък. Това е нещо ново за Lovable, но доста добре така работи, доколкото чувам. Също така имате security. Тук постоянно ви апдейтва по теми свързани с security, има ли някакви дупки в сигурността и така нататък. И тук вече имате дали има проблеми с перформанса и така нататък. Един такъв анализ, който може да направите по-нататък, защото в момента няма кой знае. Появи се идеята.
Вижте, появи се да видим дали работи волтването, трябва да се влезе в профил. Ако не искаме да се влезе в профил, му пишем, че всеки един човек може да волтва за идеята. Вижте какво направих. Побързах да билдна този продукт отново, за да може да го тестваме директно ето тук. Чакайте да видим докъде стигнаха нещата. Готово, updated, refresh и сега трябва да видим идеята тук. Супер, има идеята. Сега, тъй като съм си влязал в профила, може да видите ето тук, волтвам за идеята, работи. Прекрасно. Мога -1, фактически, или +1 в моя случай. Вижте как даже само дава, че скоро ще има. Това само си го е добавил. Сега, ние в момента имаме този продукт, който работи и е на адрес uskori-bg.lovable.app. Ако искаме да го развием още, може да правим много други неща. Ето, междувременно, как да направим, може да видите, ето ще ви покажа много набързо. Отварям този юзър, който е мой юзър, копирам юзер ID-то, отивам на user roles, за да го направя администратор, който може да добавям нов ред, пействам user ID-то тук, ролята е администратор и save. Оп, готово. В момента този юзър, който съм логнат, е администратор. Нека видим след един рефреш какво може да видим. Админ панел. Браво. Ето, вижте, мога в момента да редактирам тези идеи. Но не мога да редактирам гласовете. С това ще приключа тази кратка лекция по Lovable с идеите, с платформата за идеи за България. Сега още нещо. Може да добавите и custom domain, който е .com.bg. Как става това нещо? Отивате в Publish, натискате Add Custom Domain, натискате Connect Domain, изписвате домейна. Има различни начини. Трябва да обновите записа и да добавите един TXT record. Как може да стане това нещо? Питайте Claude, ако имате някакви затруднения, иначе е изключително лесно. Аз, например, ще свържа тази платформа с домейна uskori.bg. И това беше от мен. За сега пожелавам ви успех и ви поощрявам да се включите в Build Sprint, за да видите как лесно може да реализирате такъв тип идеи. Пък и ще се радвам на обратна връзка за ето това, което направихме сега с вас за около 30 минути. Така че успех и keep building!